Jakie wiążecie nadzieje z tą grupą zawodniczek? Добър отбор, хубави момичета, като добре сложени технически, физически, но много работа се очаква. Bardzo, bardzo fajna drużyna, dziewczyny, już przygotowane technicznie, fizycznie, ale jeszcze dużo robota jest do wykonania. Do igrzysk 3,5 roku, do kwalifikacji 2,5. Jaki macie pomysł na te przygotowania? 3,5 години до Олимпиадата, 2,5 до квалификациите. Какъв план виждаш за подготовка? Плана ще бъде съобразно възможностите на момичетата, но първото, което преди да говорим за успехи и каквото и да било, трябва да променим мисленето на голяма част от тях. План będzie dostosowany cały czas, co roku będzie dostosowany do możliwości dziewczyny, ale najpierw to, co jest najważniejsze, żeby trochę zmienić ich myślenie o toczenia treningi, o toczenia walki na zawodach. Това е едно от нещата, които трябва да променим по време на самите схватки. Но за да стигнем до там, за схватките, ние първо трябва да променим мисленето в тренировките, в тренировъчния процес. Не са свикнали да работят по този начин, по който на мен ми се иска. Tak, żeby na walki były bardziej i agresywne i wszystko, ale to najpierw musi być na treningu, tak, żeby się przyzwyczaić, żeby trenować na takich wysokich obrotach i żeby przechodzili przez ten próg, nie wiem, strefa komfortu na treningach, żeby to już byłoby łatwiej na zawodach. Większy nacisk będziecie kłaść na technikę czy siłę? Важно за нас е техническата подготовка или физическата? Най-важната ми част от подготовката е психическата. Zrozumiałeś? Ale musisz przetłumaczyć, bo ja też rozumiem to. Tak. Psychiczne przygotowanie jest najważniejsze dla kobiet. Но за да мога да получа резултатите, които искаме, ние трябва да работиме много сериозно относно психическата подготовка и да променят държанието си по време на лагер, по време на тренировки и след лагера, когато не сме заедно, когато не сме в лагерна обстановка. Важно, żeby dziewczyny zmienili myślenia i nastawienia w czasu obozach, w czasu treningach, w czasu po obozach, jak nie trenujemy razem, tak, żeby to nam wychodziło na zawodach, znaczy ich wychodziło na zawodach. Czy coś zamierzacie zmienić, w sensie wprowadzić nowego w treningach, w sposobie, nie wiem, funkcjonowania na zawodach, jakieś rzeczy, które nie są na przykład w tej chwili? Нещо ново очакваме ли да включим в подготовката, нещо, което до сега не е правено? Не съм запознат с тренировките, които са провеждали до сега, но това, което виждам като структура, като визия в самите момичета, ми харесва. Харесва ми, защото стоят добре, бих казал много добре. Но отново пак ще кажа, важно е да наблегнем, да промениме това мислене, че лагера може да бъде 10 дни, че лагера може да бъде по-спокоен, някои тренировки да ги неглижираме и така. Първото нещо, което е, когато влезнем в залата, да бъдем професионалисти, да мислиме само единствено за борба и как да побеждаваме противниците, нали? Да усъвършенстваме себе си, за да можем да бъдем на световно ниво. Najważniejsze, co muszą dziewczyny zrozumieć i robić, to jak wyjdą na trening, jak ten, żebyś wiedzieli, po co są na tej sali
pokazać, że są profesjonalistkami, że myśleć tylko o zapasy i o to, jak będą wygrywać z przeciwniczkami. Czy jakieś nowe zasady zostały wprowadzone do kadry? Някакви нови не закони, нещо такова, което се вкарал в отбора. Има изисквания, които са вкарани към момичетата, но това мисля да си остане между мен и отбора и силно се надявам, че те ще проумеят, че това е начина за да успеят. Не просто да печелят медали и когато отиват на състезания, а да се борят за първото място. Trener mówi, że wprowadził kilka nowych zasad, ale to nie jest coś nie wiadomo co i nie ma co o tym gadać, nie? Żeby zostało między nami, między dziewczynami, tylko chodzi o to, że да мислят за... Не просто да печелят медали, а да мислят за първото място. Tutaj chodzi o to, żeby oni zrozumieli, że jak tak trenują i się przygotowują, to nie po prostu walczyć o medale na zawodach, a walczyć o pierwsze miejsce. Jak wyobrażacie sobie współpracę z trenerami klubowymi? Как си представяш работата с клубните треньори? Все още нямам възможност да общувам или да работя с тях, но пак казвам, когато ние работим в лагерна обстановка достатъчно, когато се приберат по клубовете, те просто трябва да поддържат някои от нещата. А как ще работим вече? Просто трябва да се съобразяват с правилата, за да успеят момичетата, а оттам и клубовете. Do tej chwili jeszcze nie mieliśmy dotyk z klubowymi trenerami tak bardzo, no ale on uważa, że tutaj jak trenujemy na obozach i zadaniem dziewczynom i trenerom z klubu to będzie to po prostu zatrzymać tej formę, którą tutaj osiągnęliśmy na obozach. Ale myślę, że też tam wszystko jest tak jak trzeba w klubach. Czy będzie indywidualizacja zawodniczek, że będą przygotowania pod konkretne zawodniczki, czy cała grupa będzie szła jednym tokiem? Дали ще има индивидуални подготовки, например тренировките да са насочени само към една или всички заедно ще тренират каквото е? Специална тренировка за едно от няма да има, но това е моя начин на работа. Да поправям всички да бъдем група, всички да бъдем в отбора, нали така? И по време на самата тренировка да поправяме, да чистиме грешки от това, което съм забелязал по време на тренировката. Не będą indywidualne treningi dla indywidualnej osoby, tak on przyzwyczajony jest, żeby pracować całą grupą razem. Po prostu w czasu treningu to on widzi i poprawia od razu, jak ktoś robi błędy. Jak będzie wyglądała rywalizacja na Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata? Как ще това? Критериите за европейско, за световно? Те критериите ги обявиха. Критериите са обявени от... В федерацията ги има ги изложени. Да, пропадна шампионата, който е републиканското на Полша, но нека да мине и следващия турнир, който е в Клипан, и ако има въпросителни, тогава ще ви обявим какво ще бъде следващото нещо. Już w związku są wypowiedziane te kryteria i tam wszystko co do rywalizacji. Niech dziewczyny już to wszystko wiedzą, tylko niech przejdzie ten zawód w Szwecji dla seniorki. I jeśli są jeszcze jakieś pytania odnośnie kadra do Europy, to wtedy jeszcze się coś doda, bo wiadomo, że Mistrzostwa Polskie się nie odbędzie teraz, kiedy było.
Jakie założenia medalowe macie na ten rok na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata? За медали, какво сте писали там за европейско и за световно? Мисля, че бяха 3 медала. 1-3, да. 1 до 3. 1-3. Не съм сигурен какво е написано. Пак казах, аз не искам да пребързвам относно медали, какви класирания и бъдещи успехи. Нека да промениме начина на работа, нека да свикнат с моя начин, с нашия начин, с новите изисквания, резултатите ще дойдат. Нека да не даваме гръмки обещания, преди да сме си свършили работата в залата. Tam dokładnie nie pamiętam, co tam na założenie było, tam 1-3 medale chyba za Europy, ale tutaj no mówi, że niech nie oczekują jakieś duże słowa powiedzieć od razu czy coś. Dziewczyny potrafią to wszystko, po prostu muszą się przyzwyczaić do naszą pracę i nasz sposób do pracowania i to wszystko się skończy dobrze dla nich. Bardzo dziękuję, życzę powodzenia. Dziękuję. Dziękuję.